компактен състав, нали, официалното. Сега, за днес съм приготвил две игри. Едната игра е свързана като ораторско говорене. Едната игра е свързана с представяне на тема по екипи, другата игра е подготвяне на тема всеки самостоятелно, като втората си я структурирах малко преди нова година. Сега ще изпробваме до каква степен работи. Това е начинът, по който аз се разработвам, когато имам да разработвам тема по базова дума или по конкретен въпрос и в същото време не съм си мислил аз така искам да говоря за това, а пък имам задание за нещо. Точно как при мен се случват нещата. Ще ви кажа, ще го направя под формата на игра. Преди това, в първата част, ще ни говоря почти Сашо по темите, които са подготвили и както разбрахме, ще е правилно. Само да кажа малко студено. Духа студено? Ами да ми духа студено. Да, студено. Но как се спениш? Топло тук. Това е. Тук е топло се среща. Не слушай се сега. Ти пипал ли си нещо? Духа студено. Колко е? Колко е? При тебе ще стигне сега. Стигне! Да се съгреш. Добре, тук не. Здравейте, казвам се Михаела Димитрова. Днес ще си поговорим за силата на мисълта. Казвам ще си поговорим, защото искам да ви задам няколко въпроса. Какво според вас е мисълта? Задавам въпрос към вас. Как си представяте мисълта? Къде според вас се заражда мисълта? Не, толкова дълбоко да си мисля, че не глава. В подсъзнание. Това е ток, по мое мнение. Електромагнитни импулси, които просто имат, чрез хормоните дават определени функции на организма. Например, това чувства се как си и се катализират от ток, който се придържа вътре в мозъка. Как си представяш мисълта? Някаква вълна, заряда се в мозъка, в резултат на емоциите, които са. Да, между другото, много психолози казват, че ние мислим, защото сме чувствителни, емоционални, но не знаят къде точно се заражда мисълта. Петър Дънов казва, че мисълта е една реалност. За нас може да е едно отнесено понятие, но в висшия свят мисълта е толкова плътна, че може да заседиш 10 минути на нея. Също така казва, че мисълта е божественото в нас. И колкото по-възвишена е мисълта, толкова повече възможности крие. Това означава думите божественото може всичко. Тоест ние трябва да прилагаме своята мисъл, за да се случат нещата веднага, защото в божеството се случват веднага нещата. Мога да подкрепя това, което казвам с една притча на Сократ. Един човек отишъл при него и го попитал каква е тайната на успеха. Той вместо да му говори, му казал, дай да се срещнем утре на реката. Срещат се те на реката и Сократ влиза да шия в водата, като кани човекът да направи същото. Той влиза и Сократ натиска главата надолу от водата и не го пуска, докато не посинее. След като си надига главата, той си поема въздух и Сократ попита какво искаше най-много, когато беше под водата. И той каза въздух, иска и си поема въздух. И Сократ му отговаря, че когато поискаш нещо толкова силно, както под водата ти поиска въздух, тогава ще се случат нещата. И това мога да кажа от личен опит, че наистина е така. Когато искаш нещо много силно, то ще се случи. Мечтата трябва да не само да мечтаеш за нещо, трябва да си поставиш цели и да работиш за тях.
наскоро издадох втората си книга и пътя, докато я издам, срещах много трудности. По едно време бях направо почти обезверена, но след като ми се случиха няколко неща, така малко с наведена глава, реших да продължа, след като имам цели. Започнах да мисля как да си реша проблемите и така се случиха нещата. Няма да изпадам много в подробности как се случиха нещата, но идеята е това, че трябва наистина нещо да го желаеш много силно. Защото мисълта на човек е много мощно средство. И лошото е, че ние не знаем как да правим с това и не прилагаме своята мисъл, може би, по правилния начин. Също така, Петър Дънов ми каза, че ако имаме лоша мисъл в себе си, трябва да се стараем да я трансформираме в нещо добро. И по този начин в нас да се зараждат само добри мисли, да притегляме само положителни мисли, защото каквото желаем най-силно, то ще се случи, но от което най-много се страхуваме, то също ще се случи. Благодаря. Така, сега отпред ще излезе една стара пушка. Саша от първата ни група, в която завърши като курсист на проекта. И това, което е запазил, го показва сега на последния ден на събирането. Чувството за хумор. Преди беше блузата, сега беше готовствен. Благодаря за представянето, Влади. Здравейте на всички. Аз днес ще представя малка тема, която е за инвестиции и финансова грамотност. Но исках така да направя апел към всички, че е необходимо да инвестираме като цяло в обществото, в себе си, да допринасяме за доброто като цяло на народа ни. Не е важно само личностното самосъвършенстване, а да също така да всеки ден да правим добри дела и да инвестираме и да помагаме на другите с каквото можем. Защо избрах тази тема? Защото, може би около година така почва да се интересувам цяло в личен план за темата на инвестиции и личните финанси. И се попитах въпроса, как едни хора могат да правят пари, пък други като мен не могат чак това. Едни хора инвестират в имоти, в свободно време, в акции, в курсове, в различни неща инвестират хората. Затова реших, че и аз при мен защо времето по някакъв начин да инвестирам и да се усъвършенствам. Накратко ще говоря за моя опит в инвестициите и личните финанси и за това, че е много важно ние да изграждаме навици, като например да спестяваме, да инвестираме за конкретни цели и по този начин да може лично да планираме по-добре разходите си и за това къде отиват средствата, които изкарваме. Също така искам да ви разкажа аз как започнах самото начало. Някъде преди година видях с един курс основи на инвестициите на една финансова академия в интернет и по този начин реших, може би това е добра възможност по някакъв начин и аз да разбера повече за инвестициите. Реших, че някакси не искам цял живот да работя 5 дена и да почивам 2, да работя 1 ден и да почивам 6.
мисля, че е по-добре за всички. И затова, както ще цитирам една книга, която в момента чета, Направи милиони сега, се казва на Н.Джей Демарко. Има три вида хора. Тип пешеходец, това са тези, които вървят нормално по пътя на живота, не инвестират, просто харчат, като днешните плеймейтки, да им само да харчат, не си правят никакъв план на разходите или нищо. И има втори тип хора, които са така наречени забогатявай бавно. Това са тези, които инвестират дългосрочно, примерно. Примерно след 20 години искат да постигнат нещо, да имат хубава пенсия след 30 години. Тези, които инвестират някакви средства, но чакат с цел дългосрочна инвестиция, така да кажа. И третия вид хора, който той самия автор в книгата се самоопределя, тип забогатявай сега. Това да измислиш нещо, което би ти носило приходи в момента, примерно, както той казва, аз написах тази книга не само за да кажа хората, много хора да си закупат и аз по този начин да направят или пък да направиш някакъв абонамент, да кажем в YouTube канал или тези модерните инфлуенсъри, които са в днешно време, повечето от тях правят пари на този принцип. И това са трите метода, които според книгата той изяснява. И аз исках да ви разкажа малко моят личен опит, моите лични навици, които съм си изградил в областта на инвестирането. Като, например, всеки месец да отделям някакви средства, да инвестирам в такива фондове. Но като цяло това не е най-важното. Човек да може да се научи да спестява и да си разпределя правилно разходите. Приходите, разходите, като например да използват формулата 50-30-20. Това е така наречената формула, като 50% за твоите приходи всеки месец трябва да отиват са така наречените основни доходи, които имаш. 30% са така наречените допълнителни доходи и 20%, които заделяш, са така наречените разходи за бъдещето. Това са тип инвестиции, тип цели, примерно пенсионен фонд, много различни неща. Примерно, всеки човек е хубаво да има така наречения авариен фонд. Това значи, че за спешни ситуации трябва да имаш от 3 до 6 колкото харчиш всеки месец, разходи всеки месец, да имаш като резерва в отделна сметка. Това са си за спешни случаи. Ако все още нямаш такъв натрупан фонд, е хубаво да заделиш всеки месец средства за такова нещо. Както и за, освен по различните пера, които може да си направиш или екселска таблица, или да си направите, да кажем, както аз ползвам приложение, е хубаво така човек да си следи на базата на това колко харчи, колко има възможност да инвестира, да заделя за съответните цели, като например пътуване в чужбина, нова кола или пък ремонт на апартамента. Е важно човек да си прави сметката, както се казва, всички тези неща. Какво още иска да кажа? Значи, много е важно, първо човек да си определи целите, дали иска, като започне да инвестира, да бъде с дългосрочна инвестиция или краткосрочна инвестиция, т.е. времевия хоризонт. И искам да обобщя, че още според мен е много важно, още от ранна детска възраст, децата да имат такова обучение, където да ги научи на финансова грамотност, защото аз смятам, че нямаме още такова нещо в нашите училища, за да могат те да се учат, планират по-добре, да спестяват. И като цяло искам да
да отправя апел към всички присъстващи тук, че е важно да започнем сега, защото после вече може да е късно. Благодаря ви за внимание. Не сме говорили, нали? Така. Преди игрите искам да разкажа една случка от вчера. Вчера, нали, беше рожден ден на Яна, дъщеря ми. И излизаме с Стефан, ще изхвърляме буклука, ще подготвим децата за това, за гостито да дойде, оправяме къщата и така нататък. Излизаме, тати, аз може ли да дойда с теб, Стефчо, ми пита. Той е на 7, тя направи 4. Да, ето няма проблеми. Взима част от буклука, ще го изхвърляме заедно. Тати, ела сега ще заведе на едно място и ме фана за ръката и ме заведе, купи подарък на сестра си. Некъв попит тия. Викам, добре сега, във връзка с финансовата част, нали. Човека си е заделял 3 месеца пари, за да задели 10 лева и да ги определи на сестра си да купи подарък. Защото ходи на училище, нали, ние му даваме джобни и той по-малко си заделя и сега събрал 10 лева. Тати, аз имам 13 лева, харесал съм на Яна подарък, че да купим от тези 20 книжаница, отиваме книжаницата затворена. То в неделя е ясно, нали, няма да работи книжаницата и той само хем остава кофти, нали, защото не може да купи подарък, хем е малък. И сега ще спестил си паричките и не може да го скрие, че се радва това, че не е изхарчил парите. Един такъв много странен конфликт. И викам, тати, искаш ли да ти помогна? Той как? Викам, има един магазин за левче, там хем ще ти е по-евтин подаръка, който ще купиш на Яна, хем ще останат парички. Той да, отиваме. И отиваме, купи на Яна подаръка въпросния попит, малко по-малък, но пък на 1/3 от цената, защото тази книжарница е пред училището и цените са много. Отделно си хареса една такава водосточна тръба. Китайците са го измислили, някаква тръба, която се събира, вътре сложили лампички и тя атракцията беше. И за нея си купи и му останаха пари. Но това, което най-силно ми направи впечатление, е това как той е решил, че знае, че на Яна ще се празнува рождения ден и от неговия рожден ден си събира парички човека и такъв ме изигра, нали, не, как излизаме да купим подарък, няма такъв филм, аз да дойда с тебе. Отдалече го подкарва така. Игрите са следните. Ще дам 2 въпроса, разделят се по двойки и си избират двойките. По 2 причини. Първо, защото не сме много хора, второ, защото се събрали шоколадните яйца. Защото там за Гери, която не знае какво са шоколадните яйца, такива шоколадови яйца, кутийките, които са, ги събирам от много време и ползвам кутийките за тук разни разпределяния на екипи и така нататък. Получава се, има елемент на изненада и не кой с кой ще избере, понеже е по-компактен състав. Може така, като се разделите по двойки, може да го изберем по единия начин, който е и двата екипа говорите по една и съща тема от собствена позиция. Тоест, имате, да речем, темата ще бъде... Предложение за тема? Добре, как да изберем приоритети за 2023? Сега единия вариант е да говорим по тази тема и двата екипа, ще говорят по тази тема, като всеки защитава собствена позиция. Втория вариант е да изберем още друга тема. Единият екип ще говори по една тема, другият екип ще говори по друга тема. Като, за да може да сте екип, имате 5 минути, да кажем, в които да обсъдите тезата и аргументите в темата. Не е просто излизаме и говорим. Трябва да има все пак някаква структура, която ще я напишем надолу, но няма да са уния
Няма да изброявам четирите структури или вторите 4 структури, нали, които учим в курсовете, а по-скоро ще е нещо по-общо, за да може да имате и по-голяма свобода. Съответно, първо нека да се спреме на темата. Ако искате да изберем още една тема. Просто да, защото трябва да е една тема за и против. Да, получава се дебат и малко по-различно говорене. Другото е просто си двата екипа си дават мнението по начин, ще трябва да е спор. Вие тук трябва да изтриеме тази тема и да напишем нещо от типа как се заражда спора. Добре. Как да изберем приоритет за 2023? Може да е нещо по-абстрактно. Добре. Да не толкова приложи прагматично. Това имаш аз сега се сещам за някакви новизорни неща. Типа на кое определя красотата на епохата и е такива за това за 5 минути мислене няма как да се реши, нали? Си трябва проучване. Защото, например, нали, бароково време красотата изглежда по един начин, днешно време красотата изглежда по много по-различен начин. Може нещо по неговата тема. Не, нещо по неговата тема. Да, защото е по-критично такава. Сега се сещам за него най-много общо как планирате вашия бюджет, вашите финанси. Добре. Много общо. Доставам, защото как планирате да дръгнал месечния си бюджет. Ако не знам, ако някой също като твърде лична тема, защото нали се пак говорим за лични финанси. Не знам как се разпределят, не знам. Някакво нещо против да държа. Защото аз нямам проблем да говоря по тази тема. Да. Примерно, унивирате си на по която ще говори, аз тук ще разпиша нещо, което да ви помага. Като, ама вие са много така се... Щом така се... Как? Не, супер е, всичко е добре. Ще ми се казвам да не говорите. Не, така се падна. Така се е паднал, шанс. Аз съм нарочно го предварително. Добре, как се разпределяте? Ние двамата и те двамата. Не, тия теми... Вие кое искате? Вие коя искате? Да. Вие за първата? Значи те за първата тема си. Добре, аз само ще си напиша. Той на малко структура не му трябва, но...
из вас може би се познаваме, с други не. Това е моята колежка. Нейното име е... Михаела. Днес ще представим нашата тема как разпределяме месечния си бюджет. Искам да ви разкажем повече за това, как тя разпределя своите средства и как аз разпределям своите средства на месечна база. Затова първо да разкажа малко повече за нея. Да, ами аз като сега по-маничка, винаги парите, с които разполагах, знаех до стотинка къде отиват всичко. Си разпределях, всичко си знаех. След това започнах, преди години съм използвала и аз приложения, да се следя разходите, приходите, за храна колко давам, за сметки колко давам, исках да се следя всичко. В един момент не знам какво се случи с мен и спрях да следя, в смисъл нищо не следях. И дори в момента не знам колко пари имам в портмонето. И един лош пример ще ви дам. Нали, това, че нямам вече никакви навици или по-скоро съм ги изгубила, бях решила да си купувам едни бутуши, няколко дена, да, бях ги харесала и няколко дена само за тях си мислех. И просто не издържах един ден и си казах, отивам и купувам и изобщо не ме интересува колко струват. И отивам аз без и ще ги купувам, обаче се оказа, че аз нямам толкова пари в портмонето. И изобщо не бях проверила колко пари имам в себе си, колко ще ми струват. И това е така, като извод, нали, какво може да даде липсата на навици за разпределянето на разходи. Да останах разочарована и се прибрах къща без бутуши. Той като, нали, ние сме много контрастни в това отношение. Аз исках да разкажа как от малък още покрай баща ми съм свикнал да бъда по-спестелив, защото той винаги отделяше пари за тото и аз реших, че е хубаво и аз по някакъв начин да отделям пари за нещо. И той пък казваше, имаше една сентенция, не губи кораж и да нов тираж. Така че аз реших да не губя кораж и за да почна нещо да спестявам за мои цели. Винаги така съм гледал да отделям пари за нещо, докато майка ми, тя не си прави сметка, тя обича да харчи за различни неща, отива в магазина, най-скъпото, важното е да е хубаво, всеки път казва, нали, това е по-хубаво качество, нали, винаги си прави такива сравнения, но не си прави никаква сметка. И реших, че може би е по-добре някъде да балансирам по средата, от време на време, нали, така, да се поглезе, както се казва, но пък не трябва да прекаляваш много и само, примерно, си хубави скъпи продукти и нещо, защото пък тогава наистина, освен ако не си IT специалист, трудно би могло всеки месец да си ги позволиш. Затова исках още веднъж така да спомена, че е важно човек да планира дали ще по тази формула 50-30-20 основни допълнителни разходи за бъдещето, но дали човек ще ползва тези приложения или някаква екселска таблица, е хубаво като цяло, нали, всеки месец да види колко отделя за различните сфери, как да кажа, различните разходи, за да може, нали, както се казва, at на английски, да каже, примерно, аз мога да дам толкова пари за инвестиции, аз мога да дам всеки месец толкова пари за целите ми, които си поставям, и по този начин да има едно по-добро планиране. Нали, всеки човек му се налага понякога, примерно, за обзавеждане, да си купи някакъв по-голям подарък за близък или нещо. Но дори да имате такава ситуация, е хубаво по някакъв начин да ги отбелязвате неща, да има, за да бъдат записани, за да може по този начин да си правите сметка за
нещата и да кажете, примерно, да можете без проблем да отидете някъде на почивка, нещо да не си отворите портмонето и там да няма пари. Така че искам да ви дам пример как да правите и как да не правите. Така че с наша тема искахме да правим съпоставка всеки как разпределя разходите си. Благодаря ви. Здравейте, казвам се Гергана. Много е приятно да бъда за първи път на този курс. Завършила съм международни отношения и петъкта ми е изключително интересна. Занимавам се с различни неща, като много обичам да ходя на кино, да ходя на театър, обичам да чета книги, въобще обичам да пътувам и обичам живота и всичките му слабости и предизвикателства. Както ви казах, обичам да чета книги и тази връзка прочетох много книги за емоционална интелигентност, за личностно развитие и осъзнах, че всъщност тях има много голяма полза. Предполагам си мислите, в момента се чудите началото на годината, изтрезнени сте, опарвате се чудите как точно да си подредите приоритетите за 2023 година. Да ви кажа, не ги подреждайте. Моят собствен пример е, че преди около месец се разхождах из книжарниците и си намерих един страхотен планер на страхотната жена. Изключително цветно издание. Имаше най-различни вдъхновяващи мисли, планът беше разграфен, бях изключително вдъхновена и реших, че това е моят планер. На 31-и започнах да го разгледах, започнах да си бях купила ваучер за масаж и си казах, ето, на 6 януари отивам на ваучер за масаж и си написах задачата. Събудих се на 1 януари и си казах, боже мой, какво правя? Въобще не ми трябва този планер. Въобще не желая да поставям някакви приоритети. Понеже най-хубавите неща се случват точно когато не ги очакваме. Когато завърших университета, бях доста объркана и си бях казала, окей, ще си подредя моите приоритети, ще започна да правя нещата, които ми харесват, започна да платя в една мултинационална компания, ходих на урок по английски език, на уроци, т.е. курсове по английски език. И защо бях много надъхана да си подредя живота. И в този момент изникна една приятелка ми беше казала, че е на доброволчество в Мексико. И си казах, това е. Просто го правя, подадох, написах си формуляра. Кандидатствах, приехаме и същата година, която бях решила, че ще си подредя живота, също се минах в Мексико. И там се случиха безкрайно прекрасни неща. Бях на Тихи океан и се грижих за костенурки. Като въобще не влизаше в плановете ми това пътешествие, това пътуване. Така че това ме убеди, че всъщност плановете не вършат работа. Друг пример, който мога да ви дам е, че бях работила в HP и си търсих нещо различно, бях изморена от корпоративния свят и просто се чудих какво да правя, влизам в пике и си казах, не, всъщност трябва да напусна работа. И тогава ми се просветли какво искам, напуснах работа и следващия ден влязох в Джоз-Пике и се намерих работа в една училище за английски език, т.е. частно училище. Отидох, взеха ме и работих около 6 месеца, после свърших, че просто има нещо други неща, които искам да правя. Но тази работа намерих без план. И тази година се чудя, всъщност тази година бих искала да апелирам към вас. Забравяйте се всички New Year's Resolutions, или казвам на чисто български език за нашите цели. Просто се замислете, затворете очи, замислете се за какво мислите най-много и просто го направете. И май ви открите вашия приоритет за тази година. Между другото, това, което ти каза, аз съм някъде по средата. Защото за мен нова година не е време, в което трябва да се поставим да се поставяме нови цели и така.
не съм привърженик на тия. Аз от следващия понеделник започвам с Ерикрос. Защо чакаш следващия понеделник? Нали? Сега си го решил, емоционално сега си на тази вълна, почваш сега. Нали? Не е нужно да дойде първи януари. Така че става, че аз съм съгласен с частта с плана. Супер е, че си се намери в този начин. Нали? Защото при мен пък нещата, ако не са планирани, аз съм доста мързелива натура. И ако няма нещо, което да ме ръчка така по график, съм това следващия път, това за утре, това може да не го правя. Така, добре, това е първата игра. Втората игра е на 25 ноември, когато представихме книгата на Мишто. Събираме се преди това, преди 25 ноември, правим едно събиране в къде беше? Там в ЦУМ, как се казваш това заведение носят? Дет се събрахме с... Ларгото! Така, Ларгото. Аз не ходя на заведение, идея си нямам част, но ми известно. Да, хубаво. За мен не. Така, тя жена ми вчера ми вика, искаш ли, защото сина ми много обича да ходи на луксозен ресторант. Тук държа да отворя скоба, за него пицерията е луксозен ресторант. Тя казва, искаш ли, Стефане, да идем на истински луксозен ресторант тази година, да ти тръгне на хубаво. И той вика, да! И той е такъв с белите кривки. Той, да! Викам, добре, и се разбираме, нали, че тази година ще си определим и ще идем не журналиста, но Щастливеца. В Щастливеца още не сме си определили дата, но там ще идем. За да има луксозен ресторант. Да види разликата малко. Да, сега той, че няма да ги яде храните там, сега е друго. Когато на 25 се събрахме в Ларгото и тогава определихме, че темата, по която ще говорим, е около думата осъзнаване. Трябваше около осъзнаването да се върти целият диалог и монолог по-скоро на представянето. Защото то не беше само представяне на книгата, имаше и благотворителен търг на картини и около думата осъзнаване, тази дума обедини, така да се каже, самото събитие. Структурирахме нещо още на място, но като се прибрах, ми трябваше известно време, в което аз да си мисля върху това как да си подредя темата, какво да включа, какво да не включа. Накрая си я разписах подробно, след това излязох и казах 20% от това, което се разписах. Другото беше тотално различно. Но обикновено така се случва, когато говорим пред публика. Не всичко, което сме планирали и подредили, казваме точно по начина, който трябва, но реално да има посланието накрая да е същото и емоцията, която остава в хората, да е позитивна. Двете неща бяха изпълнени, така че мисля, че се справихме добре. Сега, от тогава до сега си мисля точно за тази игра, как да я направим. И именно една дума ще избереме, понеже нямаме зад, ще импровизираме зад, ще направя 6 теми зад, в които ще има 6 думички. 6 думички ще ги напишем на дъската, под всяка цифричка ще има дума. Когато някой изтегли листче, съответно му се пада думичката и той трябва да състави тема по същата структура, може би без първите две точки, като се върти около тази дума и за да бъде по-ясно, мога аз първо да опитам, след което да се извъртим на всички. Но ние трябва да знаем коя е дума. Не, ние си ги обявяваме. Да, само ще изберем между първите 6 листа. Може ли да се ползваме с това? Може.
тази игра има много варианти, но сега ще направим по това начин. Само че трябва да изберем 6 думички. Не, те не се избрали. Не, идеята е вие да си от вас да дадете. Може да е тук, може да е. Който както го иска, така да има повече опции. Добре, ето ги, разбъркал съм ги, така че не знам кой къде слагам. Не би това беше една от тия, ще гледате. Точно това не искам да ми се пада. Дай си ги размолвиче. Аз не. Аз знаех, че това ще ми се падне. Все едно знаех, че за това ще говоря. Добре, сега какво? Сега мислите известно време по това за какво ще говорите и аз... Ама тема, като тема ли говоря? Аз ще си я разпиша обаче. Може това да ти е... да го ползваш като тема. Какво ти се падне? Ама аз ще си го напиша и ще го чета. Трепет. Може да си го разпишеш. Не се падна вълна. Студент. Може за вълна да говориш. Сърфинг. Може да говориш за вълна. Или как хората на Хавай нямат нужда от топли дрехи. Първо знам какво ти дойде. Чай са някой, не е бил ли? Не. Защо там са две? Еми аз моето го върнах. Що? Какво ти се падне? Ще си я разпиша темата. Не говори, какво? Добре, на мен ми се падна. Аз знаех, че не знам сега силата на мисълта какво беше и знаеш така предварително какво ще си падне. Аз съм за уважение. И сега тук казва се дали да си използвам част от темата за следващия месец или не. Защото веднага натам отиват неща. Толкова така ще излезе накрая. Значи лище. Лище ли трябва? Не също. Това е къде? Една дума. Супер! Не, ти трябваше да бъдеш лището, да. Добре, на мен уважението. Преди... Колко? Станаха 2 месеца някъде, може би даже 3 вече. Излезе една много скандална фотосесия на една българска изпълнителка. Руд Колева. Знаем я всички, нали? Руд Колева. Не съм разбрала. Да, ти явно, може би не я следиш. Тя стана известна изпълнителка с това, че е скандална. Може би е добър джаз изпълнител, аз лично не харесвам такъв тип джаз пеене, но това е друга тема. Тя обаче има навика, забелязал съм я, че има навика така, като вече не си говори за нея и тя прави някакъв брутален скандал и вече пак е известна. Нали? Говори се за нея хикс време и сега, понеже аз уважавам труда на другите, ще говоря за Руд Колева. Нали, постарава се жената. Общо взето по-сериозно ще стъпа върху цялото разработване на темата, която съм подготвил за следващия ми клуб, събирането на следващия клуб. Но сега искам да засегна точно защо. Каква е връзката между уважението, за което ми се падна да говоря, и Руд Колева. Всички знаем, че една къща няма как да бъде построена без да се изградят първо основите отдолу. И след това, ако е вече нормална жилищна къща, се слага покрива и чак тогава почват стени, вътрешни стени и така нататък. Но без основи няма как да
за да стъпиме на основите, и това го има като в българските поговорки. Дърво без корен няма. Той има, обаче са едни такива блуждаещи на храсти в Дивия Запад, които се търкалят носени от вятъра. И стават емблема на Дивия Запад, който пък е емблема на... не на цивилизация, да го кажем. Дърво без корен няма. Рут Колева какво направи? Хората, които не знаят, нали, сега да ги вкарам в темата. Паметника Три поколения в Панагюрище, който е символ, издигнат е в памет на трите поколения българи, които се изклани в Батак. И не само в Батак. И тя реши да си направи в доста оскъдно облекло фотосесия, стъпила върху надгробна, върху плочата отгоре. Топчета, клинче, бюстие, бум отгоре, кляка е така и е снимка. Супер! Това на списание L, бам на количество отпред и всичко трябва да е наред. Темата ми в февруарския клуб е за изместването на чувствителност на обществените граници, но това като го видях имаше реално гласност на случая даде Кристиян Шкварек, който е евродепутат от ВМРО, излъчен от България. Това е страничен факт, но той даде гласност на това нещо и ако не беше дал гласност, най-вероятно щеше да се случи както се случи с изграждането на желанието за изграждане на паметник на Осман Паша на Връкшик, което така и не стана, просто защото се намери някой, който да даде гласност за това нещо. Казва се една новина, обявява се нещо, което се случва и ако няма човек, който да каже, вижте какво се случва, хората са против, те не са съгласни с това нещо, но те просто не са запознати и то си тръгва се по наклона. След това се спуска до знание на обществото, то нищо не станало, както обикновено се случва у нас. Не се е действало на момента. Малко по малко границата на чувствителност лека по лека се измества. Общото с уважението е именно това, че не е правилно да използваме нашите корени, да ги използваме, е точната дума, нашите корени, за да ставаме известни. Това е точно обратното на уважение. И ще завърша с призива да следим социалните мрежи, защото в тях има изключително много боклук, но има и много такива ценни и хубави неща, които могат да ни държат запознати с обществото и с това по какъв начин ние можем да му помогнем, както и Сашо намекна в своята тема. Благодаря. Аз съм. Нали искаш да си втора? Прелюбодейство, това не е нещо, за което много съм размишлявала, но сещам какво пише в Библията. Един от законите е не поглеждай, не пожелавай чуждата жена. И не знам защо това може да е смъртен грях. Аз като човек, който забравя много бързо, за щастие, и бързо прощавам. Но разбирам, че по-скоро изнегарата е ножа в гърба. Но чак смъртен грях, не знам защо това да е. Може би трябва да разсъждавам малко повече за това нещо или може би това си е до човека, това как си нарежда приоритетите, защото за мен има по-важни неща от това дали някой ще ме изневери или не. И като цяло ми е много чужда дума, все още не, как да кажа, не я разбирам, не съм
даваш ми храна за разкъсто. И да, може би след човек как се го усеща, но един ден вероятно ще разбера защо се определя като смъртна игра. Това е много повече да кажа. Не знам да съм набързо. Тук е друго. Това ли? Да. Е? Моята тема, здравейте, моята тема е света. Честно казвам, първо нещо, което ми трудно е да обвържа темата с портретът на Дориан Грей на Оскар Уайлд. Обаче си замислих, че светата се проявява на много нива и не е необходимо да стигаме до книги, за да се замислим колко светни сме станали. И социалните мрежи са най-голямото ни огледало за светата. Онзи ден, не знам дали следите Флора, е една журналистка, която направи интервюта с политици и стана доста известна, браво за което. Тя публикува много видео, често казвам спря го на 5-та минута, защото си дадох сметка до каква степен всъщност социалните мрежи са нахванали и мен в примка. Тя е направила накратко, нейният експеримент е, че е стояла в България, но се е поствала, че пътува до различни дестинации за 79 държави. И аз си дадох, понеже си спомням нейните публикации, си дадох сметка, вау, аз също се вързах и спрях да гледам клипчета и си казах, чакай малко, аз не правя точно това. И си дадох сметка, се запитах какво правят социалните мрежи с мен и предполагам голяма част от хората. Социалните мрежи са изключителен феномен. Браво на Марк Зукърбърг за изобретението, обаче е много важно за какво ги използваме. И когато ги използваме за това да публикуваме къде се намираме, какво правим, всъщност не е ли това признак на света? Не го ли правим много често и дори подсъзнателно, само за да получим въпросните харесвания? И замисляме ли се за къде можем да стигнем и какво всъщност отразяват нашето скролване в социалните мрежи. И мисля, че това е една доста болезнена тема за светата. Не е лесно да признае човек сам. Да, всъщност съм светен, точно защото някога отивам на някакви места и вместо да си насладя на мястото, аз го правя само и само, за да получа въпросните лайкове. Признавам, че някога без да го искам, го правя и няма нищо лошо от това да признаем, че социалните мрежи са такъв феномен и че сме тяхната примка. Въпросът е да можем да бъдем разумни и понякога да се изключим от тях. Защото мога да е последната. Добре, трепет. Не знам защо дадах тази дума преди малко и се замислих добре какво е трепета за мен в момента. И най-близко е синонима на думата трепет е вълнение. Така че кое е това, което ме вълнува мен. Напоследък много ме вълнува. Ние с Мишто се засякахме там, на това място и това е Националната библиотека. Много обичам да ходя там и съм изключително радостен и много се вълнувам, когато ходя, защото като вляза още в библиотеката и виждам една красота, едно много знание, събрано на едно място и то подредено по един определен начин и така много се вълнувам. Там, когато се поръчам книга, когато не дадат, така много ми харесва. Но защо ходя там? Това е другото, което много ме вълнува. Една тема, която трябваше да се избера за университета, за да пиша курсова работа по нея. Но тя всъщност тази тема, освен че е за курсова работа, тя е нещо, което бих искал в бъдеще да си отговоря много на този въпрос. И то е коя е автентичната българска образователна система. Това какво
Какво е това, което за България е необходимо за децата, за нашите деца, което ще работи за тях, което е работило преди за тях, което ще работи за тях сега. Защото виждам, че се въвеждат много други системи и модели на преподаване, които да, полезни са, има в тях смисъл, но все пак няма как нещо, което е произхожда от друго място, да е на 100% приложимо тук. И това тръгнах да търся, нали, като информация и да видя коя точно е нашата система и кое ще работи най-добре за децата. И така, тази курсова ще я приключа до края на този месец, но всъщност е въпрос, който много ме вълнува и бих искал да намеря отговора в бъдеще и ще работя по това. Така че това е въпрос, който ме вълнува, а вас кой въпрос ви вълнува и коя е нашата тема, която ви дава трябва. Здравейте на всички. Моята тема е малко по-скучна, може би вие може да се правите асоциации, като чуете вълна, да се сещате за морето, за различни така, дали напомним за лятото. Но аз ще ви разкажа най-общо какви видове вълни може да има, защото не са само големи или малки, както на морето, а са също по-различни. Разделят се на два основни вида, механични и електромагнитни. И ще ви кажа също какво е определението за вълна. Това е периодична или непериодична промяна на физическите параметри на дадена система, причинена от действие или взаимодействие, което се разпространява с крайна скорост. Нали, както казах, механичните вълни, те могат да бъдат в материални среди, те са само единствено в такива материални среди разпространени, докато електромагнитните могат да бъдат разпространени в каквато и да среда. Това е основната разлика между двете. Механичните могат да бъдат водни, сеизмични, хидравлични вълни, много различни според това каква е средата. Докато, както казах, електромагнитните, те са само един вид, или са както останалите. Механичните пак се влияят според това, което е флуидна среда, водна среда, това са водните вълни. Както знаете, промяната на световния океан, в който се влияе на взаимодействието между Слънцето и Луната, това образува приливите и отливите в моретата. Също могат да бъдат вълните, да бъдат звукови вълни. Примерно, ако чуем нещо силно, обикновено човешкия слух се разпределя в звуковата вълна между 16 и 20 000 Hz. Както знаете, хората като остареят, нали, по-високите вълни започват да не могат да ги чуват. Така че, нали, моят призив е към вас и да се движите нагребено на вълната, а не под вълната. Така че, благодаря. Беше малко да импровизираш. Добре, ами... Колко са това? Даже не си находихме времето, правилно ли са това? Той ще е това. Абсолютно следващия път е на клуба ни минава вече в събота, а не в неделя. Четвърти февруари. Преди това имаме едно, който си иска да дойде. На следващата неделя изпращаме курсистите от последните групи, завършват. Тук пак тук. Пак от 12, ако искате, може да бъдете да им чуете темите. Успешна година. Събота от колко е? Събота пак. Винаги от 12. Винаги от 12. Идеята е, че в съботите... Значи го правим не, извита. Правилно, да, от един. Нали, моят курс
вървеше от 1 до 3. Да. Ми вървеше курса и когато нямам курс, имам клуб. Да. Нали, там първата събота вместо да имам курс, ще имам клуб и съответно самата моя група ще се удължи. Тоест От един, да, не от 12. Съботите. Нищо пак тук. Следващата може да се подготвим темата. Ако иска човек, може да се подготви тема. Може да дойдеш след това и на откритите уроци за курса, за да се запознаеш с това, какво представлява курса, евентуално да го запишеш, ако имаш интерес. Но това е по-трудно. Иначе не е проблем да представяш тема, въпросът е да има структура и това, което ти представяш в темите, ние да сме окей с него. Затова обикновено клуба, който сме създали, е с цел стари курсисти да могат да имат място, където практикуват това умение, което вече са изградили. Не е проблем външни хора да представят теми, но все пак да има, така да го кажем, някакъв като филтър на това, за какво се говори. Не казвам, че това, което казваш, не е хубаво, но не е, примерно, някой човек идва отвънка за пръв път. Ето, примерно, сега ти дойде за първи път, в игрите се показва своята позиция и според мен е окей да представиш тема. Но, например, виста, тук да представя една тема искам, по-скоро не. Аз не съм добра, имам курс. Има и курсове, да. Мисля, самата структура на проекта си е... Имаме целодневни събития, които ги правим веднъж годишно. Тези целодневни събития. Отделно има курсове, които вървят. Аз и Ади Трендафило водим курсовете за възрастни. Това знам, че са събили. Марти води курсовете за деца. Той води за децата и вече. Да. И след това вече последното кръгче, което направихме, са тези клубове, които сега стартирахме. Един път в месеца ги провеждаме, където курсистите, които вече са завършили курса, могат да се практикуват темите, разработват си теми, представят си и така. С идеята, че това, което забелязахме, Сашо завърши коя година? 2018-та, 2017-та и няма много места, където да може да си поддържа умението. Съответно, за това направихме клуба. Ние идеята има много време, но сега я реализираме, за да може вече така са се понатрупали хора, които са завършили курса. И сега, примерно, представиха днес те двамата тема, следващия път се записват други, като самото записване на темите, както видя Фейсбук събитието. Обявяваме Фейсбук събитието, съответно курсисти или заявяват сами желание, или се разбираме предварително по някакъв начин, обявяват се в събитието, както сега ги бяхме обявили, че те ще представят теми и съответно човек знае, че събитието е в две части, една част с игри, другата част е с теми. Скоро обратното. И така, това е структурата, да има фокуса, да има място, където курсистите поддържат ниво, но пък не е проблем, ако някой има нещо, което иска да сподели, нещо, което го вълнува, да може да го направи. На не предното, по-предното събитие имаше такъв човек. Не е завършил курса, излезе, говори, съответно аз после му дадох обратна връзка, нали, защото човек, който няма подготовка да говори пред публика, допуска такива грешки са. В смисъл, неща, които той със сигурност може да подобри, но трябва практика, трябва му познание в областта и така. Нали, дет се вика на свой риск излиза човек, който не е подготвен да говори. Това искам да кажа. А филтър, за който казах, примерно, тебе вече те познавам до някаква степен, не мога да кажа, че ти ми открите карта, няма такъв човек. Но знам, че си добронамерена, нали, усмихната, да, заповядай, просто ще ни кажеш за какво става дума, за да можем да го обявим в събитието. И не е проблем да представиш това. А всъщност курсовете мога да ми информация за тях? Ами сега, като завърши тази група, започваме формиране на нова група. То си е, нали, като открити уроци, на които присъстват хората, за да се запознаят с курса и после започваме
записват се и почват си да се провеждат. Той е 3 месеца. Да, тя информация, ако си тагнал в събитието, ще ти видя във Facebook и ще пуснем общото. Т.е. могат да правят програмата, примерно, на самия курс. На 28. Няма да. Благодаря, ще тема, защото трябва да ни членове семейни видят, че не са си тръгали. Благодаря. Аз ти благодаря. Ще ни напишеш и да нали един ден. Аз ще кажа, както на Влади. Може да изгледа една на мен. И така и да, защото това е здравно, просто регулиране, човек да знае, Да ние си не знаеш, Някой който ни предизвика пред който да говоря. благодаря, значи си видим. Успея следващата седмица. На 21-ви. Неделя ли ще? ние сега ще се пуснем в Facebook събития за А, ще ме поканиш. Няма такава. Си поканям. Айде, да, малко се разсмяхме. И вашите ни бяха. Надявам се си виждаме по-често, не веднъж месечно. Да, нещо, ако може да се Може да някъде да излезем, например, на Антарктика или нещо такова. Видите ли? Аз му казвам да направим. Не бъде нещо, да кажем. Той ще се кръсти нетворкинг, сега ще е много радовски. Да, той се виждаме от време на време. Има една група, където се разхождаме в парка. Да. Или на болни. Тя ми ще е много добра на болни. Ти да оправи си Да чакаме аз да бъде, се радвам да получа. Не тегнаме всички. Ние всички тегнаме. И какво стана в това? Време ще ми много приятно да се. Радвам се, че се видяхме пак. Аз също. Да се радваме да се чуем. Чао, чао. Здравейте, може ли останеш час? Вие сте? Че сте учила. Що се случва? Библиотеката, какво стана с книгата? Аз станах много разочарована, мислех, че дават книги за вкъщи. Не дават, не. Там. Това е най-яко. Не, ако аз искам за вкъщи си се... Вкъщи може да си вземеш в другата библиотека, Софийската. Аз си взимам там. Коя другата Софийска? На Славейков. На Славейков е библиотека, защото там дават за вкъщи. Там може да си вземеш. Аз там си взех, а има и една икономическа библиотека, много открита. Не мога. Но ето, ти какви книги искаш да си вземаш? Аз искам да си взема нещо, да видя, не знам какво си харесвам или на Стивън Кинг, си взема не на английски, примерно нещо, да си упражнявам английския, нещо такова. Отиди в това, Софийска. Да, това е твоето място. Ако искаш да упражняваш английски, звъни на колегите. Тук е просто много... Те са много ветки. Ако искаш да упражняваш немски, аз преподавам частно. Просто Да, аз се също, обаче малко не знам. А пък не ми е удобно да си взема нещо там да чета. Ние ще четем заедно в парк. Да, по-скоро е за това. Ще четем Ма заедно. много е тъмно, много е мрачно, не е така светло, няма прозорци. Това е най-яко човек. Аз кума ми дето е, той умира да... Не, аз разбирам защо ти харесва, обаче аз искам да има светлина. Да, той идва тук няма. Айде, Миши. Да. Чао. Ще се мене бюджет няма да оправите. Да оправите се мене бюджет, няма ли? Аз първо ти имам да изкарам някой лекция.